Здравейте! Време е за запазената ни среща в ефира на БНТ 2. Аз съм Симона Пейчева, а това е началото на епизод номер 4 на Неделни нюанси. Преди две предавания наш гост беше Михаела Маринова, която, ако си спомняте, се появи с една изненада за мен, а именно едно писмо. Ето това е писмото от фен на БНТ. Сега ще ви покажа част от това, което ни е написал нашият фен. На 75 години съм от град Казанлък. По професия съм учител с 45 годишен стаж. Хобито ми е да колекционирам автографи. Имам над 500 снимки с автографи. Най-много от БНТ, любимата ми телевизия. Моята много мила и скромна молба към вас е да ми изпратите ваша снимка с автограф. Много ви благодаря за милите думи на господин Цокев. Ще ви изпратим снимка с автограф на всяка цена. А вие вижте какво сте ми подготвили в предаването днес. В Неделни нюанси днес ще видите как тюрбанът от религиозен символ се превърна в топ моден аксесуар. За изработката му и правилното му съчетаване с дрехите разказва дизайнерът Севдалина Дякова-Севи. Ще ви разкрием и любопитни факти от живота на ослепителната холивудска звезда Скарлет Йохансон, която празнува рожден ден днес. Възможен ли е живот с нулеви отпадъци и как една млада жена готви с кауза? Говори Блашка Димитрова. Ще посрещнем и едно звездно семейство – Теревел Пулев и жена му Диана. Един разговор за любовта, спорта и житейските уроци. Гледайте ни! Започваме! Модни ще са следващите минути в Неделни нюанси. През последните години тюрбаните набират огромна популярност по цял свят и бързо се превърнаха в актуален моден аксесуар. Те са неизменна част и от колекциите на топ дизайнери. А тенденцията в България наложи дизайнерът Севдалина Дякова-Севи. Тя е и мой първи гост. Здравей, Севи! Добре дошла! Нали мога да премина на ти? Естествено. Изпълнила си студиото на Неделни нюанси с много нюанси. А именно тюрбаните, за които споменах. Точно така. Откъде се запали? Откъде дойде идеята да се занимаваш и да шиеш ръчно тюрбани? Идеята дойде преди 3-4 години някъде, по време на едно мое пътуване до Дубай. Там видях две млади прекрасни дами, които имаха на главите си точно такива подобни аксесуари. И си казах, защо да не сложа и аз такъв на моята глава. Започнах да търся в интернет откъде мога да се закупя такъв аксесуар и се оказа, че е доста трудно да намеря някой красив и качествен аксесуар. Затова реших да си направя сама. И така, от не можеш да шия. Всъщност аз не съм дизайнер. Първо да кажа, че не съм дизайнер. Нямам такова образование. Не можех въобще и глада в деня преди 4 години. Но когато си наумям нещо, си амбицирам да го постигам и така всъщност научих се да шия, уших няколко за себе си и последваха доста добри отзиви от страна на моите приятелки. Казаха, че са страхотни аксесуари, които биха желали да носят също така и на техните глави. Така реших да създам свой бранд и да започна да шия. А спомняш ли си какво представляваше първият тюрбан, който уши? И в твоите очи как изглеждаше спрямо сегашните? Нищо общо. Все едно нещо ушито преди 20 години по време на час по турци техника в училище. Беше доста грозничък, така да кажа, но с помощта на майка ми, която е любител шивач, всъщност тя е детска учителка, но аз си спомням, когато бях малка, тя много обичаше да ми шия някакви неща. И има шевна машина в къщи. Всъщност тя ми показа как точно да направя кройка, как да започна да шия и как и след време въобще да осъществя мечтата си. Всъщност занаят се краде, нали така знаем всички. Да. Все пак майка ти доста ти е помогнала да влезеш в посоката на абсолютно, без нейната помощ нямаше да се справя. И добре, започна да шиеш тюрбани.
по твой вкус, по твоя визия ли бяха първите, които направи, или следваше някакви модни съвети, които намираше по интернет или от приятелки, които обичат аксесуари? В началото, тъй като преди 4 години тюрбаните не бяха толкова нашумяли като модерен аксесуар. Може би ги познавахме малко повече като религиозен аксесуар. И тогава ми беше малко трудно, ако трябва да съм честна. Робих се постоянно в интернет да видя евентуално някакви дизайнери какви неща предлагат. И така, нямаше, както ти казах, нямаше много избор и се наложи аз сама да създам моите модели, сама да търся подходящи платове. Естествено, проба грешка, пробвам с един плат, той не става, пробвам стори, той не става, докато намерих най-подходящите платове, за да мога, нали, да започна въобще да шия. И така, започнах да се визуализирам и самите модели, започнах да добавям детайлчета, кристалчета, панделки, вързопчета. Да, докато ние говорим, нашите зрители наблюдават снимки с твои модели. На повечето от тях, доколкото виждам, аз си ти. Точно така, да. В началото, тъй като аз, когато ми хрумна да създам този бранд, не бях много сигурна как точно ще се възприеме от хората. Дали ще им хареса това, което създавам, или... Или, може би, не знаеш, българите, как имаме едно... Една новост, когато навлезе, може би. Да. Или много ни харесва, или започваме, или въобще не ни харесва. А ти по-скоро си се притеснява от това, което правиш ти, как ще го възпроизведат твои приятели, познати, или като цяло това, че налагаш някаква нова модна тенденция, която е непозната за българите? Да, защото, както казах, тюрбан до тогава беше познат повече като религиозен аксесуар, а не като модерен аксесуар. И му беше доста трудно. Впоследствие, може би последните 2 години, тюрбанът вече е неизменна част от колекциите на топ дизайнерите. И всъщност последните 2 години това адски много ми помага, тъй като... Не само аз правя тюрбани, а също така и много топ дизайнери въобще по целия свят. И хората виждат, че това е нещо много модерно. А за всеки туалет ли може да сложим тюрбан като аксесуар и отива ли? Ами аз бих казала да. Има абсолютно всякакви тюрбани. Както виждаш, тук съм донесла, има паетини, подходящи за вечери, за малко по-елегантно облекло. Има и такива, които като този, например, който може да се носи с малко по-спортни дрехи. Имам такива по-цветни, например, които могат да се съчетаят. Да, за плащ. Аз също така от тази година започнах да правя и плащни облекла и бански. Така че... Опитваш се да разшириш това, което правиш. Абсолютно, да. Опитвам се да създам една цялостна визия на дамата, да не се чуди какво да облече. Например, когато отиде на плажа, да има бански, отгоре туника и лента или тюрбан в същия принт. Добре, кой тюрбан мога да пробвам и аз, за да се видя с тюрбан? Който си харесаш. Дали ми отива. Аз така обичам тази гама на цветове. Винаги се спирам на по... Този, например, е от малко по-дебел плат, който е много подходящ сега за есенно-зимните месеци, тъй като, ако искаш, след ти помогна. Да, не само, че искам и докато го слагаш, да ми обясниш как се слага. От предната страна се започва, той от задната. Той е готов. Не е нужно да се умотава на главата като кърпа. Ушите слага се като шапка. Точно така, както трябва го сложихме. Трябва ли да покрия ушите? Да, може да, желателно е да покрия ушите. Всъщност, какво исках да кажа, че примерно този тюрбан е много подходящ за зимните месеци, тъй като е малко по-дебел и предпазва прическата от атмосферните влияния. Ето, отива ли ми тюрбан на мен? Да, страхотна си. И... Ако вали дъжд или сняг, просто може даже да си прибереш косата вътре в тюрбана и тя да не бъде намокрена. Или ако нямаме прическа, е идеален аксесуар. Абсолютно, да. Това въобще не го коментирам. Просто тюрбаните, точно един от най-големите плюсове е този, че ако въобще нямаш прическа, слагаш си един тюрбан и излизаш навън, със сигурност ще бъдеш забелязана и доста привлекателна и красива. Аз се спрях на семпъл и изчистен модел, но от твоята страна се показват доста блестящи работи. Да.
Разкажи ми за тези, които ето ти взе, този, който е от поети направен. По-трудно ли се шият, когато плътът е с поети? Повече време ли изисква? Въобще какво е времето за ушиване на един тюрбан? За изработката на един тюрбан се изискват около 3-4-5 часа ръчна работа предимно. Като тези, които са малко по-сложни, тези от паети или тези булченските сега, може би направата им отнема около един ден ръчна работа. Но предполагам, този, който е от паети, целият плат, той е такъв. Не ги слагаш ти паетите една по една отгоре. Самият плат е такъв. Просто там не мога да използвам въобще машина за шиенето и всичко се прави на ръка. Първо трябва да махна доста паети, след това да ги насложа, за да мога да го зашия и за да може да добия това качество, което искам аз да има тюрбанът. Модерни ли са тюрбаните с паети? Повече ли са търсени от останалите? Според зависи от случая, в който дамите искат да го носят, сега по време на празници са доста търсени тюрбаните с паети, особено сега покрай Нова година, покрай 8 март, 14 февруари, общо дето покрай всички празници, дамите предпочитат нещо по-бляскаво, нещо, което хваща вниманието. Може би. Да, абсолютно. Добре, и каза, освен паети и с кристални, да, например, камъни, сваровски този камъни. Абсолютно. Това, пак да те попитам, плата ли е такъв или ти камъните допълнително ги слагаш? Защото при нас от моята позиция ще ти кажа, ние как, като шиеме трика, камъните един по един се слагат на всички трика и става въпрос за доста по-голяма площ. Когато става въпрос за тюрбан и акцент е един такъв голям камък, предполагам, не го слагаш финално. Но когато са за малки камъче, така ги редиш, лепиш, шиеш. Каква е процедурата? Процедурата е, първо правя си кройката и подготвям плъта, за да мога да направя тюрбана. След това залепям както по вашите трика, залепям едно по едно камъчетата и след това вече зашивам на ръка тюрбаната. В случая тук има само един кристал. Но, например, на този бучински тюрбан, може да видиш, има доста малки камъчета с фаровски. Зрители да видят. Ние ще преминем и към булченските тюрбани. Аз имах само още един въпрос за тези, които са с кристалите. Те по-търсени ли са от по-семплите или пак спрямо повода? Спрямо повода и може би спрямо дамата какви желания има, тъй като не всички се носят доста елегантно в ежедневието си. В ежедневието си дамите предпочитат по-семпли тюрбани, тюрбани, които могат да комбинират с палта, с сака и нещо, което не са нещо като това на главата ти. Нещо по-семпло. Наистина зависи от дамата и от нейния вкус. А получаваш ли лични поръчки, не такива модели, които ти си ги измислила, да ти се обадят и да ти кажат какво конкретно искат като цвят, като камъни, като... Да, доста често. Аз, тъй като правя повечето тюрбани ги правя при поръчка и самата дама има възможност да избере точно какъв цвят иска, каква точно да е украсата, дали иска да е свързопче с панделка, какъв да е моделът, също така и какъв да е размерът, тъй като размерите на главите на всички дами са различни. И нека да преминем към булченските, защото те определено изглеждат много елегантни и тези бродери върху тях, предполагам, са доста трудни. Той отнема ли ти повече време да го направиш това на фона на останалите? Ето да го покажем отблизо как изглежда. Да, тук работата също така е ръчна и отнема повече време, тъй като използвам такива бродери, дантели, които трябва да бъдат изрязани, след това поставени на тюрбана, зашити пак на ръка, камъчетата трябва да бъдат зашити на ръка, манистата съм шила на ръка. Така че да, определено отнема повече време. Ти скоро беше булк. Оттам ли дойде идеята за булченските тюрбани? Идеята за булченските тюрбани имах отдавна, но може би никога не ми достигаше амбицията ми, времето, все го отлагах като ангажимент да направя булчински тюрбани, тъй като аз имах доста запитвания за булчински тюрбани, но все го отлагах във времето и тази година се омъжих.
И си казах, че всъщност ако сега не направя булчински тюрбани, то няма кога. Вдъхнових се от абсолютно цялата организация покрай изборът на перфектната булчинска рокля, изборът на детайлите по време на сватбата. Общо взето тези неща ме вдъхновиха да направи булчинските тюрбани точно в този момент. И запретнаха ръка и ги направих. Но до булчинските има и бебешки. Точно и знам, така. Че имаш серия, ако мога така да се изразя, мама и бебе. Идеята за това откъде тръгна? Бебешките тюрбани, идеята им дойде, може би, най-вероятно някоя дама, някоя клиентка просто е попитала дали прави за бебенца. И всъщност оттам е тръгнала идеята. Така съм решила да направя и детските бебешки тюрбани. Те са от 100% биопамук. Материите подбирам доста внимателно, за да може да не спарват главичката на бебето и да са удобни за носене и да може то да си ги носи, тъй като, нали, знаем, че главичката расте доста бързо първите месеци, да може то да си ги носи по-дълго време. Като да, доста често прави и такива, които са еднакви за мама и за бебе, тъй като знаем, че българките доста обичат да съчетават дрехите си с тези на децата си. И доста често ми търсят такива тюрбани. Ти освен тюрбани имаш в колекцията си и ленти? Да, ленти, обемни ластици, барети. Добре, нека да кажем разликата между лента, барета и обемни ластици, да ги покажем дори. Ето това тук предполагам, че е лентата. Точно така, лентата е този аксесуар, който не обхваща цялата глава. Всъщност главата отгоре остава отворена. Отворена. Да, даже мога да покажа, може би да сложа една такава лента. Ето да си еднаква с мен. Да. Е, така може косата да се изкара отвън, може да се носи с вързана коса. Много хубаво ти седи. Благодаря. Тюрбаните са тези всъщност, които ти си сложила. Тюрбанът покрива абсолютно цялата глава, с възможност косата да се прибере вътре в тюрбана. Другите аксесуари, които съм донесла, това са баретите. Те са доста актуални последните 1-2 години. Те винаги са били актуални, да. Но сега нашумяха. Това са баретите. Може и назад, може леко на една страна. Да, аз обичам така на една страна да си ги нося. Това са баретите. Пак имаме най-различни видове. Правят се от вълна, за да може да подхождат на вълнените ни пълта и да топлят през зимата. Според теб на всяко лице и на всяка глава ли отиват тюрбан, лента или има специфична физиономия, която трябва някакси да изрази или да прикрие, може би? Аз смятам, че за всяка дама си има нейният аксесуар, който ще отива. Не на всички отиват тюрбани, не на всички отиват ленти. На някои отиват шапки, на някои отиват ластици. Но смятам, че всяка дама би трябвало да пробва и да намери точно това, което и отива на нейната визия и на нейното лице. Добре, ако някоя дама направи запитване към теб да й направиш каквото иска, ти виждаш, че няма да й отива, казваш ли го, опитваш ли се да й съдействаш с насоката? Да, доста често ми се случва да отказвам на дамите, особено ако искат да направя нещо, което аз смятам, че няма да стане красиво. Наистина отказвам такива поръчки. Знам, че доста шейхове, както и Штар, са едни от хората, които са обърнали внимание на твоите модели. Как се стигна до там? Да, преди известно време, преди може би 2 години, получих една доста голяма поръчка от един шейх, който поръча няколко тюрбана за жените си. Как звучи за жените си? Да, защото те трябваше да са еднакви по няколко бройки. Трема от жени на шейх. Да, по няколко бройки трябваше да са еднакви. Аз тогава държах, нали, но не искате ли да ги направя всичките различни? Не, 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 трябва да са еднакви всичките. И да, имах поръчка от такъв шейх. Остана ли доволен? Да, между другото. Казаха ми, че са много доволни. За Иштар също така са преди 3 години, някъде може би 3-4 години, когато стартирах бранда си, Иштар имаше концерт тук в България, в зала 1 на НДК. И
аз доста плаха тогава, тъй като това бяха едни от първите чурбани. Не бях много сигурна в това, което правя, дали на всички хора ще се хареса, нали, това, което правя. Но реших да рискувам и направих един специално за нея, черен с златни камъни. Тогава си спомням, че отидах в събликалната и го подарих. И тя беше доста развълнувана. Каза, че обожава, фактически тя обожава такива аксесуари и доста добре и седят. Много обича да ги носи. След това съм и направила даже още няколко. Страхотно. Пожелавам ти да имаш още много звезди, които да си поръчат от теб такива аксесуари. Дай Боже. Благодаря ти, Севи, още много вдъхновение ти желая и да ни представиш новите колекции, когато са готови. Благодаря и аз. Всичко хубаво. Както разбрахте, 2020 година не отказа Севи от сватба и меден месец, въпреки че много звездни двойки отложиха това щастливо събитие. Смела да бъде булка беше една холивудска звезда, която освен, че в края на октомври се вречева вярност на любимия си, днес е и рожденничка. Става дума за Скарлет Йохансън. Любопитни факти за красивата нюйоркчанка с скандинавска кръв, разказва Даниела Лалова. Американската актриса Скарлет Йохансон, известна на широката публика с ролите си във филми като Джоджо Зайка, Люси от Мъстителите и Изгубени в превода, днес навършва 36. В края на месец октомври тя се омъжи за комика и писател Колин Джост. Двамата си казали да на скромна церемония, това съобщи в Инстаграм Милсон Уилс Америка. Но как започва всичко за Скарлет Йохансон и как придобива световна популярност на успешна американска актриса? Скарлет се ражда на 22 ноември 1984 година в Нью-Йорк в семейство на архитекта Карстен Йохансон и съпругата му Мелани. Нейните родители се развеждат, когато тя е едва 13 годишна, а майка й става нейн личен менеджер. Началото на актьорската й кариера започва в края на 90-те години с ролята на Лаура Нелсън в Северът. Звездното участие на Робърт Редфорд и Кристин Скот Томас в Повелителят на конете издига малката тогава Скарлет, като и носи признанието на критиците и световна известност. Успехът я следва и в култовия филм Дух от 2001 година, както и Изгубени в превода с Бил Мъри. Скоро след това излиза и момичето с перлената обица, за ролята в който получава две номинации Златен глобус. Страстен почитател на Уди Алън, Скарлет Йохансон има възможност да се снима в него филм Допирна точка от 2005 година, което отново и носи номинация за Златен глобус. Успешните й представяния и осигуряват и работа с още известни режисьори като Брайан Де Палма и Кристофър Нолан. До 2009 година Скарлет на практика изиграва почти всички вариации на традиционните женски роли в жанровете на комедията и драмата. Набира още по-голяма популярност с влизането й в образа на черната вдовица във филма от Мъстителите. Актрисата не спира да впечатлява и критиците с ролите си в по-малки независими продукции, като експерименталната научно-фантастична драма «Под кожата», в която Скарлет играе извънземна жена, която изучава човешкия род в поредица от случайни срещи и Шотландия. Освен с актьорско майсторство, се занимава активно и с музика. Изцяло вокалното й представяне в тя на Спайк Джонзи провокира немалко критици да призоват Американската академия да я номинира за поддържаща женска роля. Най-актуалното й превъплъщение е във филма Джоджо Зайка на Тайка Уайтити, където влиза в ролята на Рози, усмихната, силна и смела жена, която защитава идеите си с цената на всичко. Майка, оцеляваща по време на Втората световна война, която опитва да предаде на сина си важните уроци за любовта и свободата. В желанието си да го накара да се усмихне, казва: «Един ден ще срещнеш някой специален за теб човек. Любовта е най-силното нещо на света». Надяваме се, че именно любовта ще остане най-силното чувство за Скарлет Йохансон, както на екрана и в киното, така и в реалния живот. В
Време е да посрещна и специалните ми гости днес. Те са едно звездно семейство, чиято история започва с един бас и завършва с две прекрасни деца. Той е професионален боксьор, а тя е успешна състезателка и по-настоящем треньор по волейбол. Изключително ми е приятно да поканя в студиото на Неделни нюанси Тервел Пулев и неговата половинка Диана Ненова. Здравейте и добре дошли. Радвам се, че сте мои гости. Аз ти благодаря за поканата. Как се чувствате? Супер. Как ви се отразява тази епидемична обстановка за момента? Ами, съобразяваме се с нея, няма как. Но въпреки всичко гледаме и да не се подлагаме на облъчването на медиите по отношение на това нещо, защото всяка новинарска емисия говорят само това и, нали, и в повече. А ние не сме в състояние да решим всички проблеми, така че гледаме, нали, носиме маски. Така. Така е. Да. По-малко стрес. Се изолирате. Точно така. А самата изолация сплоти ли ви повече? Допринесе ли да бъдете по-креативни и да правите неща, за които през другото време намерихте време? Да, за първи път в живота си правих торта. не само торта, доста неща сготви. Доста неща. По цял ден гледахме рецепти. Само се питахме какво ще вечеряме, какво ще закусваме. А, какво ще деме днеска? Мисля, че всяко едно семейство преживя по този начин. И после трябваше да се засилят тренировките, дали? Да, задължително. Всяко едно отношение, икономиката пак започна да функционира. Една сутрин, докато си пътувах в колата, чух по радиото зрител, който се обади и каза, че иска да има повече хора като теб и за инициативата, в която ти си се включил като доброволец. Как се роди тази твоя идея? Спонтанно ли дойде? Как го реши? Моля те ми, разкажи малко повече за всичко, което направи в началото на извънредното положение. Да. Ами то се роди с самата ситуация, когато всички сме ограничени, всички седиме вкъщи, нямаме възможност да правим абсолютно нищо. И човек не може да е полезен с нищо, така седейки, е малко безмислено. Само, нали, от закуска на обяд да мислиш какво ще се храниш, това е доста... Изпитваш нужда да направиш нещо повече, може би. Ами, цялата тази работа е лишена от смисъл и така се роди, може би. Свързах се с спешното отделение в София Мед. И те ми предоставиха тази възможност, за която съм им благодарен. А как го съобщи на Диана? И тя всъщност ще ми отговори лично как прие. Да. И аз ще ти кажа, защото тема ти кажа всичко. Ще си кажа как. Добре, ще изслушам и двете страни да бъда обективна. И двете гледни точки. Как съобщи? Ами аз си го казах и тя ме погледна и не ми отговори нищо. Което знаете, че... Мълчанието при една жена е страшно. Жена ми, да. Да, повече от показателно. Бях в паника, като всеки един нормален човек в началото. Миях входа по два пъти на ден. Дезинфекцираше стълбите, всичко. Аз се чувах какво се случва. Бях си направил алергия на ръцете и той ми каза и аз само го погледнах. Аз си помислих, то не е нормален. Аз специален чисто, той отива в болницата. Тя се държи се едно, очаквам атомна атака. Ама то никой не знаеше сега какъв е точно, колко е опасно. Казва ти нещо по телевизията и вярваш. Може ли да кажа, че колкото първична е била твоята идея да си доброволец, толкова първична е било и твоята реакция от това, което ти е съобщил, защото в последствие все пак го подкрепяш? А, разбира се. Първо, аз не мисля, че имам право да го спра в каквото и да било. Той си е възрастен човек, може да прави каквото пожелае. Не съм била съгласна за момента, но след това, като размислиш, като малко спаднат емоциите, неговата реакция и желанието му да помогне правилно. Може би по-скоро си била претеснена да не би срещата с други хора да... По-скоро не мислиш в този момент. Някаква така първичност и почваш инстинкт за самосъхранение. Ао, сега ако се разболеме, какво ще се случи с нас, с децата ни? Такива неща, но като размислиш малко по-адекватно. И нещата си дойдоха на място. Аз се радвам, че говорим сега от позицията на времето и тя може да види, че всичко е адекватно и не е нещо пресилено сме направили или рисковано. Това си е съвсем нормално нещо и не е и толкова много и за коментар. Това за мен е... Ами, то може би не е за коментар, ако масово хората бяха като теб. И... Не. Не всеки е готов. Има в много неща, доброволци, които са неясни, просто да е доброволец. Има много доброволци, на които не се казват Тервел Пулев и ние не ги знаем. Защото... Със сигурност.
Така че... Но в крайна сметка то затова по някой път и хората, които са допринесли нещо за развитието на България, дават примера и началото на една такава доброволческа кампания. Да, независимо от какво естество. Абсолютно. Вие като семейство, кой е бил най-трудният ви момент заедно, през който сте преминали? Може би това, че не бяхме доста време заедно физически. Аз бях в чужбина, той тук. Това като по-дълъг период. Все пак двама човека, които се обичат да са разделени. Не е лесно. Да, една връзка, в която нали, трудно се консумират взаимоотношенията заради дистанцията, заради различните държави, кариерите в случая, нейната и моята. Нали, беше малко пречка, но в крайна сметка се радвам, че ние го преодоляхме този труден момент. Направихме си после още едно детенце и така. Смятате ли, че заради това, че и двамата сте спортисти и свикнали сте на много трудности заради спорта, на който ви е научил, това по-скоро е дисциплината, която ви е помогнала да преодолеете тези моменти, които сте били разделени? Със сигурност, безспорно. Аз даже много пъти така се поставям хората, които не са спортисти. Са ми малко странни. И това те учи на дисциплина, на някакси да се вглъбяваш в това, което трябва да свършиш, дали състезание, сезон, така и... И след това всичко друго ще го имаш, но на този етап трябва да свършиш това. Трябва да имаш търпението, волята. Да, може би спортистът е научен, че за да постигне нещо, трябва да има време и да претърпи някакви трудности. И това да, ви е... Трябва да се откаже от много неща на този етап, в който има някаква цел. Безспорно на нас кариерите не били приоритет. Но аз не мисля, че спорта по някакъв начин помага в чисто личните любовните взаимоотношения между двама човека. Действително спорт изгражда личност, изгражда характера. В екстремните условия на всеки един спорт, на високото спортно майсторство, няма как да не изградиш бруталните качества на дисциплината, на самоконтрола, на психиката, на всеки един аспект. Но тук говорим за личните ни взаимоотношения, където мисля, че това си е до хората. Така, това е моето мнение. Това, че ние сме се умяли и се запазиме взаимоотношенията. А по какво си приличате? Според мен по доста неща си приличаме. Дай ти пример. Не знам. Дай ти пример. По много неща, но сега... Тя не е на моето мнение, може би. Не, приличаме си и нътливи сме. О, това сме номер едно. Конкуренция. Спортист без инат не знам да има. Конкуренцията е брутална. Да. Добре, тогава за какво спорите най-често? Може да спорим за всичко. Не може да спорим за това цвете, колко е зелено. Добре, тогава кой отстъпва по-често? Не, аз не мисля, че толкова много спорим. Ние... Защото аз отстъпвам. Според мен, не, защото не става въпрос за някакво налагане. Всеки си казва мнението и слушваме други. Ето сега, преди да влезем в студиото, говорихме с сестра ми за ролите на мъжа и на жената, как се поизмениха в последните години. Нали, в брака или във връзката. Тоест, жените станаха повече мъже. Да, и мъжете малко се поизнежиха. Нали, което е факт. Без искам да обиждам някой съвсем... Безспорен. Тогава водихме един градинен разговор и всичко беше нормално. Всеки си каза мнението. Да. Нещо е, спорове са градини. Ние не спориме в насока да се скараме. Не. И моя въпрос не беше с такава насочена. Добре. Не беше с такава. Спориме за всичко. Но не се караме за всичко. Романтични ли сте? Много. Тук сме малко... Малко сме по... Тук вече може би спорта има влияние. Да ти кажа честно, не сме от най-романтичната двойка. Като ни харесва да отидеме някъде на почивка, избираме си, отиваме. Но не е прекалено така. Не се изненадваме така. Да. Даже преди една седмица му казах, може да се поканиме на кафе? Всичко е обмислено, нали? Изкоментирано няма. Да. Кой каза за последен от вас двамата, обичам те и кога? Вчера, да. Кой? Аз си казах на нея. Точно така, истински мъж. Правилно. Да, той. Тя ще да ме подмине в коридора, аз казах, обичам те. Глупости.
И двамата сте спортисти. Знам, че ти много си обичала художествената гимнастика, но не си се пробвала. Много да съм я обичала. Ами добре, много... поне съм чувала насока на там или не, ти си я да харесва. Много да гледаш. Обичам да гледам, да. Но никога не си имала желание да пробваш. А, не, пробвала съм. Това ми беше първият спорт, който почнах да тренирам. Бях много малка, на 4, може би, на 5. Идеална възраст. Да, за вас е идеална. Обаче тогава имаше подбор някакси. Треньорката след един месец ми каза, моето момиче много си висока. Не ставаш за този спорт. Иди някъде да бъде. Да, аз покрай една приятелка, тя тренираше и аз ми скучно. Викам, айде, аз ще тренирам. Но ми казаха, че не съм за художествена гимнастика. Може би я бях няма гъвкавост. А добре, как от гимнастиката се прехвърли на волейбол? Откъде дойде желанието? Ами просто по наше време всеки тренираше нещо. Пробваш това, пробваш онова, после пробвах плуване, ми беше много студено. И волейбол, викам, айде волейбол ми предложиха моите родители и така. Действително, това беше една от хубавите страни на, нали, социалистическия режим, че всички деца спортуваха. Нямаше такова, което да не спортува, и то в клуб, нали, целенасочено. Защото плюс... нямаше толкова с изкушения. Изкушения, места, да, които да се забавляват с таблети и телефони. Ама и някак децата... си ми насочваха в училище, всеки трябваше да тренира нещо. Разбира се. Значи аз бях висока, значи трябваше да тренирам волейбол или баскетбол. Да, всеки минаваха гледаше, по училищата да оглеждат децата, да ги насочват, кое значи, е за какъв спорт. Това е държавна спорт. Политика. Да. Значи си имал насока. Но имаше подбор. Значи месец ми казаха в прав текст. Не ставаш за гимнастика. Моля те, отиди друго. Нещо друго. Докато сега малко взимаме всичко и всеки. Но любовта към волейбола ти остава и след да, като си се отказала. Е, разбира се. Продължавам. Това няма как да се откажеш. Не знам някой професионален спортист така да се е оттеглил и да не се интересува. А ти, колко беше периода от това да прекратиш състезателната си дейност, за да решиш, че искаш да я пренасочиш към треньорската? То някакси се сляха нещата. Просто треньорката на ЦСКА ми, освен че ми беше треньорка Юлито Иванова, ми е много близка приятелка. И така, спрях да играя, викам, не мога повече, много са малки. С отборничките няма смисъл повече. И тя вика ми, помагай ми. Добре. И така. Не е голяма някакъв. Разлика между нея и с отборничките. Да, имаше голяма разлика. Иначе можеше и да поигра още малко. 16-17 годишни момичета и тя са. Те са дечица и вече ми беше малко срам. Не, че физически нямаше да издържа, но ми беше срам. Е, защо? Щеш да си им пример, опора, е, да ги нахъсваш младите опора, момичета? Някои... Аз съм играла с майките им. И да. Като една ситуация на играеш треньор. Треньорът е използван ли като пример? Да, да. И т.е. да обучава младите чрез да, теб. Да, а плюс това трябва да се откажем в даден момент да задем път на по-младите. Те трябва да се развиват. Не мога сега там. Всяко нещо си му идва момента. Края. Идва си времето. И промяната не е лошо винаги. Е нещо по-позитивно, по-готино. Твоите любими спортове, освен тези двата? Да, действително волейбол ми е интересен. Гледам го заради нея. Чувал съм ли коментари в тяхната си среда и така имам някои неща, които ги виждам, благодарение на това, че ми е жена. Друг спорт, футбол. Обичам да така да събереме да играем. В боксовата зала боксерите много могат да играят футбол. Ето аз защо? Как съм стигнала от моето дете в футбол и накрая до бокса дойде? Що ми ти го казваш? Има връзка, да. Боксерите действително имат добра техника, бързи крака и поглед върху играта. Но волейбол не могат да играят. Няма такова нещо. Ага. Боксерът е, тъй като бокс е един от най-сложните от техническо и координационно отношение спорт. Боксер лесно може да се преориентира. Значи виждал съм с как играеш волейбол, не можеш. Боксерът много лесно може да вземе и друг спорт. И аз мога да кажа, че мога гимнастика, но не мога. Не ставам. Ето, примерно с брат ми много обичаме, караме ски. Качваме се по пистата надолу яко. Ето, мен ми е много страх с тези ски, между другото. Виж, ние сме екстремни, ние обичаме да е бързо. И аз не мога. Много ме е страх по пистата, да някой да ми се изпречи на пътя, да ме блъсне. Ето, от това ме е страх, не от самите ски. Значи психически да, не го приемаш. Да, абсолютно. И като каза брат ти, предстои му матч с Джошуа. Ами... Кажи неща от кухнята. Какво да кажа? Тренира беше на Белмекен, сега отива на морски лагер.
Как се чувства? Подготвен ли е? Той винаги е подготвен, това, което аз чувам по интервю. Не е лъжа, не е лъжа. Подготвен е, готов е. И ментално, и физически. Надявам се да опровергаем много, много хора, които твърдят. Нали? И той си е аутсайдера, Джошуа е фаворит, така се води. Нали, шампиона, държи поясите. Но аз смятам, че бокса затова е велик спорт, защото първо, че един удар може да промени всичко. И за това, че стават много брати. Всичко е възможно. Видяхме Антони Джошуа как в предната си защита загуби от Анди Руис. Не беше, нали, огромна изненада. Изглеждаше с лекота, че загуби. Не можеше да се изправи, не можеше да, нали, да продължи боя. И рефера прекрати матч. Така че не е хубаво да заклеймяваме нещо, че нека да го подкрепяме, нека да сме с него. Той има нужда от нашата подкрепа сега. Ти ще бъдеш ли отново до него? Да, разбира се. Заминаваме една седмица преди мача в Лондон да се аклиматизира. Ти гледаш ли мачовете, Диана, на Тервел? Не. Не, нали? Не. И аз да бях на твое място, и аз нямаше не. Да ги гледам. Е, ти щом ски се притесняваш да караш? Ама не, не само. Не, защо? Примерно аз гледам и съм гледала и твои мачове, и на брат ти, но да. Когато става дума за човека, с който живееш, изпитваш, може би по друг начин това усещане. Не, нито гледам, нито се интересувам с кого играе. Не ме интересуват там имена, националност, победи, загуби. Не искам да знам. Преживяваш ли го през това време? Страх ли те? Какво усещането? Много ме е страх. Мен толкова не ме е страх по време на моя матч, никога в кариерата ми. На такова притеснение, адреналин. Въпреки, че не гледам, сърцето ми ще изкочи. Броя секунди, пуснал съм си на телефона. Секунди. Така е. Виж колко компромиси прави тази жена. Да, за теб сигурно страшно много те обича. Така е, безспорно. Но ето, вие сами може да сравните и ваш с вашите спортове. Може ли един матч, ваш или ти, твоето съчетание, да приключи 10 секунди след започването? Може аз ще ли? Ти кажа нещо. Имам си тотална захапка с брат ти от преди години. Той като ме види, само ми набива по главата какво съм казал. Но това, което той каза, беше много грубо спрямо нашия спорт. Сега ние за 10 секунди не може да приключиме. Ама защо всички си мислят, че когато гимнастичките са красиви, облечени в хубави трика и гримирани, за нас това не е спорт? Не го приемай, пак го приемаш лично. Разбира се, че ще го приемаш лично. Извинявайте, че ви прекъсвам. Това е тяхна начин на мислене. За тях друг спорт не съществува. Не е вярно. И брат му и той мисля, че волейбол е народна топка и подвижни игри. Ръбче. Ръбче, да. Ти точно това казах, брати, за гимнастичките. Ние да не сме гимнастички, да ходим и да се усмихваме. Приемате го много лично. Погледнете го позитивно с усмивка. Ами то е лично, ние сме волейбол. Не, тук говорим за факти. Волейбол не може да свърши първия гейм. Разбирате ли? Той може един отбор да е много добър, но трябва да изигра 3 гейма. Няма как. Това е положението. Добре, аз не разбирам какво искаш да кажеш това. Ами искам да кажа, че много обрати са възможни в бокс. Това, за което говорихме и за кобрат. Всичко може да стане. Ти вътре в ринга влизаш с тялото си и с живота си. Целият ти личен живот. Здравето ти го залагаш в един матч. Да, че е по-опасен, докато... безспорно. Не само, че е опасен. Той е реално в професионалния бокс, ако извадим статистика и направим такова изследване, така ако го погледнем, в професионалния бокс ми те повечето матчове не приключват до края. И с тежки контузии, и с нокаути, и с разцепвани аркади, изчупени ръце. Да, ама и другите спортове си спортове. Аз не ги умалважавам. И аз мога да те подкрепя с тяло. Аз не ги умалважавам. Казах само, че вие вашите мачове трябва да ги изиграете. Ти твоето съчетание, съответно. Нали? Е, разбира се. Това казах, вие ме нападнахте веднага. А не, защото сме гледали волейбол и, примерно, някой изгреши. Е, как може този така да сгреши? На толкова ли не мога прехвърли топката? Този рун ще го продължиме в някой друг епизод на неделни нюанси. Предлагам. И кобрат ще дойде и той да си каже мнението. Имаме много да поспориме за различните спорта. Имате двама сина, Калуян и Аспарух. Някой от тях тръгнал ли е по твоите стъпки? По моите? Да. А мислиш, че гледаш нея? Те гледам, след това ще се пренасочи. Добре, да кажем така, тръгнал ли е по стъпките на спорта? Да, защото и тя беше доста успешен спортист, нали, на професионално ниво. Аз така ще отговоря, че никой не е нито волейболист, нито боксер. Той тренира футбол, Калуян, който е по-голям. Ние го подкрепяме, каквото и да прави. Няма да... Нали, зад него сме. Каквото от нас се иска като родители, го подкрепяме. А малкият?
Ми то още преклема малък да се самоопредели. Гледа от батко си топката, нали, Рита казва, че в детската градина играли много и вкарвал голове, ама са на 4 годинки. Аз му казвам, че ще стане волейболист. Брат му вика, не ще стане футболист. Ето, всеки си дърпа въпросът към него. Въпросът е, че го насочвате все пак към спорта, дори за дисциплина, ами, за развитие. Задължително, задължително. Спорта доказано си една превенция от, и от здраве, и от ето сега в епидемичната обстановка. Когато ние сме в залата, когато спортуваме или на стадиона, означава, че ние сме физически добре. Когато сме физически добре, ние сме имунната ни система по-добре. Съответно, и духа, и здравето са ни добре, и ние сме по-способни да се предпазваме сами от евентуални зарази, вируси, грипове и така нататък. Сега... Така че спорта е безспорен за мен е един спътник на хората в живота. За да съм подготвена за двубоя с брат ти, който аз ще имам с боксовите ръкавици, моля те, ла, да. И ми покажи как да си ги сложа и какво трябва да направя. Защото през живота си подобно нещо, може би едната ще успея сама да я сложа. Така. Натискай силно надолу. Така е готово. Да, до край. Да ти е удобна, като стиснеш умрука да можеш да удреш. Това правилни ръкавици ли за начало на... Да, за любители. Само да кажа, че са на сина ми. Май на мен ми стават. Не, ми ръката ти е малка, ти си дама. Ето. Сега, добре. Сега си готова. Добре, ма за какво? Какво правя с тях? А искаш да се ами, учиме? Ами поне една... Коя ти е по-силната ръка? Дясната. Дясната, значи заставаш с левия крак напред, левия крак и лявото рамо, точно така. Използваме лявото рамо като защита, леко привеждаме брадичката надолу. Не, лекичко, да ти е удобно. Поглеждаш подвежди. Нали? Така. Така. Това ти е предната ръка, това ти е задната. Слагаме я тук, за да пази скулата, брадата, където нали, може да получим удар. И съответно и черния дроб. Значи не може да дигнем ръката така, да си пазим главата и да откриваме много черния дроб. Леко се привеждаме, казва се. Леко сичали се. Да, леко сядаме. Точно така. Малко разтвори краката, за да може да си стабилна, ако те бутне, нали, да не паднеш. Ти ако ме бутнеш. Да имаш хубава опора и от тази позиция... И всъщност тази се пазя, а с тази удрям. Или... С тази намираш дистанцията, пречиш на противника, бъркаш му в очите, също може да удариш силно. Нали? Независимо, че ти е предна и че с нея поддържаш дистанцията, с нея можеш и да удариш. Ето, посигни сега. Така, с посягането... Трябва ли до край да опъна ръката? Трябва да завъртиш ръката и умрука. Ага. И умрука следва движението на ръката. Така. И трябва едновременно да стъпиш и да удариш. Точно така. Ето, виж, значи като за начало трябва да махна токчетата. Със сигурност. Може ли от да ми... От тази позиция толкова може да обясним на теория. За практиката трябва по-удобен спортен екип. Да, другия път ще се подготвя, да. Но аз съм ти подготвила на теб нещо друго. Ние нашето предаване стартирахме с едно писмо от наш зрител, който е на 75 години и е страшен фен. Има автографи от всички спортисти. Помоли ме мен за автограф, който ще му изпратя. Но аз се възползвах от това, че тази, в този брой на неделни нюанси ще... Да. Си наш гост, за да зарадваме нашият зрител. Как се казва? Стефан се казва. Стефан. Да. Диана, как да завършим разговора, докато Тервел се подписва? Какви са твоите пожелания към семейството, към всички българи, към нашето предаване? Към вашето предаване още много години да красите ти специално ефира. За българите да живеят по-спокойно, без много стрес в момента, защото това мисля, че е по-лошото, отколкото всички останали вируси. Да не се страхуваме, да бъдем сплотени, здрави. Това е най-важното, според мен. И да се подкрепяме, аз смятам, че... Да се подкрепяме задължително. Трябва в крайна сметка да се научиме, че за да оцелееме, трябва да се подкрепяме и да бъдем единни. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. Желая ви много... Здраве, късмет, много приказни моменти, които ще ви съпътстват. Мерси. Искам да продължа това, което каза Диана. Заставам зад нейните думи и това, че за да бъдем ние по-добре, да живеем по-добре като нация, като народ, като хора, които заедно живееме, нали, в града и в навсякъде страната, ние трябва да сме единни. Всеки един битов проблем, за да решиме, ние трябва да сме заедно. За да се развиеме напред като народ, ние пак трябва да сме единни и да сме заедно. То го пише на Народното събрание, Съединението прави силата, само така може да бъдем нещо повече от това, което сме.
Пазете се и пазете любовта си. Това ви пожелаваме ние. Благодаря ви. В следващите минути ще ви разкажем за набиращата популярност философия нулеви отпадъци. Репортерът Косара Николаева ни среща с една жена, която от няколко години успешно съчетава приготвянето на вкусоти с тази кауза. Гледайте! Когато нацърнеш в живота на плашка, някак сам на себе си вдъхваш кураж, че лесно можеш да надвиеш вредните си навици и да обърнеш гръб на всички онези бързооборотни стоки, старателно опаковани в десетки пластове пластмаса. През 2018-та за първи път започнах да говоря за философията за нулевия отпадък по-широко и пред повече хора, защото тогава, две години и половина приблизително, две години са били, следвах философията и бях променила вкъщи всичко, изобщо начина по който пазарувахме, готвехме, мислехме и усетих увереност в себе си, че мога да разказвам повече за това. И тогава, януари 2018, когато разказах пред много широка публика, може би 80 човека, установих, че на хората им е много интересно, обаче не знаят какво точно е това нулев отпадък. И бяха с въпроси, даде, ама какво още можем да направим? Аз завъртам всичко покрай петте принципа, които стоят зад философията на нулеви отпадък. Те са основополагащи и следвайки тях можеш да намалиш генерално буклука, който генерираш. Ама можеш да го намалиш наистина приблизително до нула, да изобщо да не генерираш отпадък. И тогава разбрах, че има нужда да се говори повече и има нужда да се насърчават хората да предприемат стъпки за това да намаляват отпадък. И през... Наистина през последните две години и в България се усеща много увеличаване на интереса към философията. Аз го виждам ежедневно в социалните мрежи, където хора ми пишат и питат какво още могат да направят, търсят препоръки. Аз много обичам да показвам тези неща, особено на българските производители, през електрически скутер, с който ние правим доставките, например, което е български дизайн. През нещо, което за мен е гениално, восъчната кърпа, с която може да елиминирате употребата на прозрачното опаковъчно фолио, това за свежото съхранение. Аз не съм не смятам, че ние правим че всичко, но е много важно да въвличаме още и още хора, защото с малките стъпки стават големите промени. Аз сега, разказвайки на зрителите, нали, съм сигурна, че поне един от тях ще излезе след като види предаването и ще каже на приятеля, ама бе, знаеш ли, че има и друг начин да живеем. Нали, не е нужно да хвърляме постоянно и да генерираме огромни количества боклук. Аз бях човек, който отиваше в магазина, виждаше, че има промоция, купи 10, вземи 11-то безплатно и купувах 10-те неща, за да взема 11-то безплатно. Нали, нещо, което е нелепо, просто е излишно, защото накрая 5-те от тия неща ги хвърлях. И това е много... Това е тази промяна на гласата, която става само чрез споделяне и говорене и даване на примери. Как плавно може да подходи човек така, че да свикне с нулеви отпадък? Много са различните начини как да започнеш. Нещо, което аз валидирах е да започнеш с тези неща, които са ти по-комфортни на теб. Нали, не от утрешния ден да излезеш изцяло от зоната си на комфорт и да кажеш, ми са няма хвърлям никакъв буклук вече. И по цял ден да се чуеш, леле, сега тук какво да направя така, че да не оставя отпадък? Ами с малки стъпки. И така по примери на приятели, мисля, че това да си вземеш собствена бутилка за вода е нещо, което има много голям ефект само за година. Ти за година можеш да спестиш едни 200, 250, 300 бутилки, малки пластмасови бутилки за вода, заради това, че носиш твоя собствена. През това да си вземеш турбата за пазаруване и просто да си наложиш, ще си нося, те са много компактни, ще си нося в раницата, в данската чанта, в колата и ще си пазарувам с тях. Няма да взимам нейлоновите пликчета. Ей, тези неща са много лесни, даже са приятни. И започвайки, навлизаш вече в по-предизвикателните, като това да отидеш с твоя собствена кутия и да кажеш в месарницата или млекарницата, да кажеш, ами сложете ми месото или сиренето, фей то буркан и фей та кутия. И те ще погледнат странно. Но ти ще им обясниш, те ще разберат, защото при мен така се случи. Ние дори в нашите заведения само така се пазарува. Блашка вече има два ресторанта с нулев отпадък, в които освен това работят предимно хора с специални потребности. Скача и още по-нависоко. Опитва да приучи големите компании да пазят природата и обществото.
а всяка следваща стъпка към нулевия отпадък вдъхновява хората да изобретяват алтернативи на ежедневните замърсители. Много от нещата дори не са вече по-скъпи, отколкото вредната алтернатива, ако мога така да го нарека, ами са на същи, на една и съща цена. Тук не трябва да пропускам. Всъщност, следвайки философията за нулеви отпадък, спестяваш много. Аз за първата година бях спестила приблизително 1000 лева, само заради това, че бях решила да имам една моя собствена бутилка за вода, а не всеки ден да си купувам пластмасова, да имам моята си чаша за кафе, да си приготвям от дома ей такива неща, като козметика, нали, което си слагам по лицето, си го правя сама. Нещо също толкова лесно, което всеки може да направи сам вкъщи, е да компостира отпадъците от храна. Откакто дойде COVID-а, сякаш започнахме повече да се интересуваме за това какво се случва със света. И ми прави впечатление, че хората започват да забелязват, че изхвърлят много храна. И мен ме радва това, че хората го виждат, защото храната, редом с пластмасата и текстила, изкуствените ни дрехи, е в топ 5 отново на замърсителите на планетата Земя. Просто гответе по-малко, пазарувайте по-малко. Това консуматорско общество, за което всички говорим, е факт. Ясно е, че консумираме и колкото повече възможности имаме, толкова повече отпадък генерираме. Това е нещо, което безспорно е така. Едни хора, които имат възможности, искат да харчат парите си. И да по цял ден работиш, бъхтиш и накрая купуваш неща. И това води до ето излишък, който се озовава в кофата. Това беше всичко от неделни нюанси за днес. За всичко и по всяко време може да ни пишете на официалната ни страница на предаването във Facebook или на имейла ни nedelni.bnt2@gmail.com. Ако сте пропуснали нещо, го гледайте на сайтът на телевизия БНТ. Аз съм Симона и ви пожелавам спокойна неделя!